майка ти кога се връща? Няма да се връща. Клас мирно! Здравейте, ученици! Триста и 9 лайка за 2 часа, човек. С най-голямата лига, която се е раждала някога. Майка ти как е? 10 години се блъска там сама. Само ти да отидеш да учиш изкуство. Какво направихте с документите? Тя мама ги е пуснала и ги чакам. Ако си мислиш, че мога да правиш път си искаш моето училище, не си познала. Ще те оставя да повтаряш годината, както на времето направих и с майката. Знаеш процедурата. Не, ще ме каквото и да ми се случва, аз никога не плача, а? Защо го правиш това? Просто искам да съм най-добрата. Златни деца сте. Кот е писано да стане, ще стане.